Вей, какво падане. Така. То беше време. То беше време да се случи. Охо, то няма никой в нея, бе, човек. Това е първата пътека, на която карах. Здравейте, велоентусиасти и веломаняци. Добре дошли в моята вселена. И се насладете на това, което ще ви покажа. Искам да ви спомена също, че днес излезах напълно непредвидено. Нямах намерение да карам. Имах намерение други неща да правя. Но последствие така, като чувствах вдъхновен, просто да излеза и без никаква посока и без никакъв предварително направен план, да излеза да покарам време с себе си в уединение сред природата и да видим какво ще творим. Насърчавам и искам също да опитам, ако някой друг също има такива моменти, които го прави така, може да сподели долу в коментарите. Така че да видим днескашното интуитивно каране къде ще му отведе, както физически, така и ментално, защото едното е свързано винаги с другото. Така че смело напред! Днес не е супер. Аз бях останал впечатлението, че няма да е подходящо за каране, но всъщност има лек ветрец, което поносимо е, не е толкова неприятно. Температурите са около 10 градуса, така че да видим какво имам да споделя с вас и какво имам да споделя със себе си. Благодаря на всички, които гледат моето съдържание. Сега с малко това нагорно ще го качвам аз. А пък тук едни маняци спускат. Момчета, кажете здравейте на камерата. Давай, Ватко! Хубав ден, момчета, безаварийно. Сега момчета се спускаха тук, пък аз ще качвам този наклон. Чакай да заключим вилката и да видим какво ще стане. Ох, тук е 30% наклона поне. Кратко, но мъчително. Така. Хопа. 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 Ау! Ето го. Хоп, хоп. Хопа. Хайде. Хайде. Ето е. Дай ми. Още малко. Изкачено е. Сигурен съм, че може да усетите пулса в камерата. Как прави? Туп-туп-туп-туп-туп. Туп-туп-туп-туп-туп-туп. Сега продължавам тук. Скоро този маршрут не съм го карал. Сега ще видим какво ще ни донесе. Тук беше една много хубава пътека, която прави връзката от Батмиш
от Хамон Баир към Батмиш. Но понеже правиха тук разкопки и правят нещо с водния цикъл, те разкопаха. И аз се накарам от пролетта само да ви покажа гледка. Красота. Това отсреща е Карандила, а това тук надолу е потенциална хубава ски писта, която може би трябва да опита напусна. Напишете в коментарите, искате ли да видите как пускам това директно отгоре. И продължаваме. Хайде! Да видим тук дали ще стои скокчето. Имаше едно скокче много яко. Аз не съм от най-добрите на скокчетата, но ако стои, ще го пробвам. Ето много яко така интуитивно каране. Виж как ме закара пред тия момчета. Спускаха се. Браво на момци, спортуват вместо да играят в компютърните зали. Едно време на техните години аз играех в компютърните зали. Пак сега карам колело. Как се променят нещата. Много интересно. Супер, я да видим тук. На позиция. Съм го карал тук. Сега тук вдясно. Вилката ми заключена, бе, брат. Мале, абе аз викам, какъв е проблема? Пък карам с заключена вилка. Стоеше, бе. Той имаше още едно. Обаче тук вече не стои. Ето и тук беше, където са падналите дървета. Към отляво. Ето тук ме доведе днескашното интуитивно каране, в което карам без посока. Надявам се вижда. Това тук е военно поделение, правят обучение. Това тук е към пътя за Батмиш. И сега ще се напуснем тук по тая пътечка приятната. Да видим какво ще се случи. Опа! Една от любимите ми пътеки. Първоначално, когато се взех колелото, това е първата пътека, на която карах. Днес Катерина прославява за добро състояние. Валяло е няколко дни и положението е много добре.
Само, че нещо усещам, задната гума не е много стабилна. След малко ще подравам това време, може да притък шъртък. Тук не е значи. Сега това, което го спуснаме, ще го изкачим нагоре. Нагоре, Вако, да ти е сладко. Сега ще проверя задната гума, какво става с нея. Че нещо май мека ми се струва. Я видим. Охо, то няма никой в нея, бе, човек. И това вече е интересно. Да. Няма никой. Сигурно на камерата се вижда ужас. Сега ще пробвам да я напомпа и да видя какво ще стане. Така да се надяваме, че просто я изкарвам въздуха през отстрани на шината и ще може да карам. Ако не, интуитивното ми каране ще приключи. Ама какво такова? Част от играта. Я видим. Помпи са. Не чувам да изпуска. Ще напомпа хубаво. Помпи, помпи, помпи. Май ще взема да изкарам късмет аз. Напомпих гумата. И сега тук ще изкачвам малко горе до Батмиш. Натам ме води моята интуиция. Да видим след това къде ще отида. Къде ще ми закара пътя. Така, не знам какво се е случило с гумата, че да падне такава степен. Най-вероятно някъде изхвърля във въздуха. Но благодарение на бозата, може би ще успее да карам до края днескашния маршрут, който и аз не знам кой е. Но е интересно как се развиват нещата. Така, веломаняци и моя мила публика, искам да ви кажа, че отново съм на място, от което започнах преди малко спускането. Искам да благодаря на моите ангел-хранители и духовни водачи, които ме опазиха, понеже установих, че всъщност аз съм започнал явно да спускам от тук с много мека гума. Усетих по време на спускането. Разбира се, радвам се, че не се причуках. Ето, забрял съм вентилчето долу. Типично по-светлински, но важно е, че гумата издържа и продължаваме напред в интуитивното каране. Вече имам идея на къде ще отида от тук нататък и след малко ще ви покажа. Искам да благодаря наистина на моят духовен екип и това, че ме опазиха от преди малко от спускането, че може да стане доста грозно и да чуете само какво се чува. Не знам дали ще успеете да чуете в видеото, че се чуват камбани. Но какво по-голямо потвърждение от това, че всеки един от нас има духовни водачи, ангел-пазители, които го напъстват, направляват и водят в живота му. Нека искам да ви попитам всъщност да напишете долу в коментарите дали вярвате и усещате ваши духовни водачи и ангел-хранители и съответно нека им благодарим. Каква хубава гледка. Сега продължавам тук през горичката и изкачвам нагоре и заедно с вас отиваме към следващата пътека. Тук е много мистично място. Винаги съм се възхищавал от тая пътека. Надолу също е много добра.
като цяло. Аз обичам кучета, ама къде да ме обичат. Брат, моля ти, не дей ти да бъдеш пуснат. Нека се стоиш там. Така. Същевременно ви показвам кой път хващам. Това е вече след подстанцията. То всъщност това не е подстанция, е пречиствателна. Извинявам се, много грешка. След пречиствателната намъкнеш и хващаме тук този път. Сега ще ви заведа на едно много хубаво място. За да изпитам истинско удовлетворение в живота, трябва да има усилия от наша страна. Разбира се, в здравословни количества. Но това е едно от нещата, които аз обичам на този спорт. Защото както тренира физическото тяло, това директно непосредствено се отнася и за менталното състояние, и физическо, и психическо. Сега малко ще ви покажа тук една друга красива гледка. И смело напред. Трябваше да превера гумата, но нищо ще превера горе. Така. Сега тук спирам да ви покажа гледката. Да се насладим заедно с вас. Няма се вижда. Проверяваме гумата Bike Check. Гума чек. Добре, бе. Благодаря. Благодаря на висшите сили за това, че ми позволяват да създавам днеска така и че ми дават тези изпитания. Така. Това е Сливен. Тук пред нас е поделението. Отсреща би трябвало да... Това там е квартал Речица, който е квартал на Сливен. Но по-важно е гледката и насладата от нея. Уникално. Нека продължаваме напред. Хайде с мен. Сега тук нагоре има още едно така приятно изкачване. След което има едни разклонения. Ще ви покажа горе на разклоненията кое и за къде отива. И сега да направим място на този с колата, на човека с колата. И продължаваме напред. Така, тук вече се намирам след изкачването, което направих току-що. И тук има няколко разклонения, като това на лявото знам, че води към черковното. Тук също и като се продължи напред има едни разклонения, които сега ще ви покажа. И нека да се полюбуваме една 2 секунди тук на тая красота. И да продължаваме напред към пътеката, която искам да ви покажа. Не съм я карал доста време. Всъщност в началото на годината на пролетта. Защото тогава беше последния път, когато я карах. А сега тук са разклоненията. Това, което е напред, води към черковното. За нея местност имам видео, което ще оставя тук горе. Може да го намерите и да го гледате. Много приятно, хубаво място за отдих. И сега схващаме това тук, което води към още едно разклонение. На следващото разклонение ще ви покажа кое на къде отива. А тук има нещо, което не знам къде води. Никога не съм го карал. Така че ние сме насам. Гумата е супер, между другото, преди малко я чекнах. Проверих я. Настроението ми е супер. Вятъра и той взе да става супер, между другото. Ама няма как, вече отива към средата на ноември. Тук беше падане.
последния момент реших да скачам. Това така малко. Позликия. Ето е разклонението тук наляво, където беше разклонението. Води към една също много готина пътека. Тя е малко по-екстремна, с малко по-предизвикателни части. Това е тая пътека, която аз хванах направо. Сега ще ми даде до една много красива гледка и оттам има едно спускане, което се съединява долу на пътеката, която се води мини даунхил. Не, тук как да малко да хвана наляво. Между от него пътя го знам на къде води. Кой не съм го карал. Май се сещам, може би ще ме изкара на другата пътека, която по-долу вляво може да се види. Но не знам. Ние сме насам. Опа! И ето, дами и господа, мили приятели, велоентусиасти, красота, Пущина залез, много хубаво място. Еха, да му отделим малко време. Нашия прекрасен град. Така, пътечката е тук надолу. И хайде заварим да продължаваме напред. Затегнете каските и колоните, защото ще стане интересно, бейби. Тук преди имаше едно дърво паднало, надявам се да го няма. Да, явно са го отрязали. Браво! Браво на тези добри хора! Тая пътечка тук съединява долу на мини даунхила. И има една курортна част, която е уникална. Чуват са камъните. Опа! Големи площи. Тук има забойче. Отваряме. Има друго забойче. Опа, драки. Опа, брат. Драки, брат. Още драки. Така. Съединява вече и продължаваме.
бай. Колко има тук, брат? Добре, че днеска терена позволява да се засилвам така. Yes, бе! Кеф. Я да проверим. Чуке. Не е мръднала, човек, браво. Ево. Я да видим сега къде ще продължим. Една мацурана срещнах тук, която тръгва надолу. Така. В крайна сметка реших да продължа моето приключение и искам да ви споделя какви бяха мислите ми до сега и как ума ми се опита да ме саботира. Само да поздравя хората. Здравейте! След спускането преди малко, което направих, първоначалният ми инстинкт казваше: давай, можеш да изкачиш пътя към Свети Георги и да направиш още едно спускане, след което се включи моя прекрасен, красив, брилянтен ум с включването: къде ще ходиш сега? Ти май си гладен, днеска не си ял, толкова много няма сили. И започна един фонов режим на всяка мисли. Няма да успееш, няма да ти стигне батерията на камерата, има много път нагоре и всички тези работи. Само че сърцето ми казва: давай, имаш нужните сили и време, за да успееш, и се заслужава да се опита. Най-малко да опиташ. Така че реших да направя изкачването. Сега ще ви покажа тук лека гледчица. Ето е. Прекрасна гледка на залед слънце. Как да не иска човек да е в природата и да спортува. Въобще трябва да кажа, че тук не усещам. Сега ще дам малко зор, за може да имам нужното време да направя едно хубаво спускане на следващата пътека. И искам да ви кажа, че ако ще може да напишете долу в коментар дали вашия ум се опитва така да ви саботира, когато сърцето ви иска да ви заведе някъде.
Една прекрасна гледка към величественото Карандило. И сега с малко ще ви покажа и следващата гледка. Ето заради такива гледки се заслужава винаги усилието. Красота. Уникално. Ето го и параклис със Свети Георги. Уникално. Така, преди да започна спускането си, искам да изразя и да ви споделя какъв е извода и поуката от това решение днес, спонтанно, което взех, за да карам интуитивно, без посока, без някаква цел, без да съм решил коя пътека да карам и да следвам интуицията си, да видя къде ще ме отведе. Чувствам огромно удовлетворение от това, че преминах през всичко това, видях децата, където се спускаха надолу, ще ги видите, може да ги видите в началото на клипа. Гумата ми беше с изпуснат въздух. Благодаря и за това, че успях да дойда до тук с това колело, след като напомпих гумата. Благодаря за всичко, през което преминах. И извода е, че понякога, когато правим това, което не знаем на къде ще ни отведе, то ни води в правилната посока и винаги по пътя се наслаждаваме и изпитваме удовлетворение от всички предизвикателства и ситуации, които ни се случват. Така че не целта е важна, а самото пътешествие. Без да говоря повече, да запазя остатъка от камерата, от батерията на камерата, да продължим към следващото спускане. Благодаря ви, че гледате моето съдържание. Надявам се това да ви харесва. Ако е така, може да напишете коментар отдолу под видеото и да споделите дали ви хареса това съдържание и правете това, което обичате и винаги слушайте сърцето си. Хайде към спускането! Обичам този живот, бе! Така, надявам се да се вижда хубаво на камерата. Искам да ви кажа, че успях даже да се направя и поръчка за ядене. Ще хапвам рибка. Днеска моето ядене е едни овесени ядки сутринта. 2 банана преди да тръгна за това пътешествие. И това е общо взето. Тя лекичко. Това е една от любимите пътеки също. Те всички в нашия район са ми любими. Пътеката на Свети Георги. Много приятна сугова пътека. С възможност да се разбиеш някъде, като всички други. Така, концентрация. Надявам се да се вижда, само че вече си е тъмничко. Почива към 5 часа. Слънцето е след завес. Трябва да се появява луната. Така, опа! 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 Давай, брат ми! Извода е... Какъв е извода? Понякога, когато шуми сърцето си, не понякога, може ще когато шуми сърцето си, ние изписваме огромно удовлетворение, защото то знае какво нас носи удоволствие. Опа! Майко, тук беше пресипвани. Тук внимаваме.
повишена концентрация. Хопа. Хопа. Така. Все пак да не бързаме, че все от не е свършил сутрин. Днеска е много добре терена, човек. След дъжд има голямо отцепление. Хоп. Така. Продължаваме тук. Хопа. С линия до сега не съм е карал. Ядем тук. Концентрация и фокус. Елемента на водата го минахме него. Така. Екстрим, бейби. Айде, батко. Тук има сега един много интересни мощчето. То почти се вляхото е мощче. Така. И къде се намерим тук? Има някаква фабрика. Продължаваме. Тая пътека изкарва да ти сила. Така. Опа. Помптрат, бейби. Вей, какво падане. Майко. Добре. От този корен беше. Майко. Добре, че не се си пак вижте към долу какво става. Може да пада много лошо. Така. То беше време да се случи. Само вижте какво деле надолу. Не знам дали се вижда. Обаче може да бъде много екстремно. Мисля, че предната ми гума е тук зацепна. Да. Супер, нищо ми няма като цяло. Да благодаря на моите духовни водачи, ангели, хранители и пазители, че ме пазят. Хайде да продължим надолу. Криво ми е кормилото обаче. Плюсне. Само ще не е крива главата. Само че аз къде излезах тук, бе? Аз трябваше да завия, няма да... Аз тук не трябва да съм тук. Да, защото това тук е текстил, човек. Добре. Чакай да оправим сега това кормило. Така. Да, супер. Пропуснал съм обратния завой. Въодушевих се. Така, в края на приключението имаше екшън. Но това е част от играта. Вие се вика, който ми страх от мечки, ми ходи в гората. Така. Иначе не продължавам да плямпам. Ето такъв обратен завой. Изпуснах точно тъй. Опа!
кеф. Да благодаря на Бог и Вселената, че ме опази, въпреки че паднах. Нищо ми няма. Юнак без рани не може. Ето тук минаваме това. Прекрасно тук. Опа! Браво е! И май на камерата и стигна батерията. Да ви запечатам всичко това. Другото нищо му няма. Важното е на мен, че нищо ми няма. Благодаря ви, мили приятели, че гледахте. Това приключение днескашно. И ако ви хареса съдържанието, знаете какво може да направите. Ако не ви харесва, също може да коментирате, да кажете това, което не ви харесва. И така. До нови срещи! Бъдете здрави, пазете се, обучете се и слушайте сърцето си.